Добър вечер, уважаеми зрители на TV7. Добър вечер, уважаеми мои съграждани от град Пловдив. Много се радвам, че сме заедно, че накрая успях заедно с екипа да дойда в този прекрасен град, който в интерес на истината, освен че е красив, има и страхотна гражданска енергия и това е града, който никой не се е давал, между другото, на българските политици. И не случайно в първия ред, както виждате, разбира се, има страшно много симпатизанти на политически партии, но в първия ред са младите момчета и момичета от протестите, които събудиха България тази зима. И се радвам, че мога наживо да ги поздравя, защото ги гледах по телевизията и ги подкрепихме доколкото можахме, разбира се, с нашата медия. Има традиция навсякъде, където се събират хората заради тези предавания, да получавам по едно писмо. Аз си мисля, че дори се наговарят хората да го правят. Писмото винаги е от възрастна жена и традицията повелява аз винаги да го прочета. Това писмо е много смислено и затова използвам момента да ви отнема една минута. Господин Бареков, пише госпожата от Пловдив, госпожа Тотина. Попитайте господата народни представители, бъдещи, разбира се. Въпросът ми е за пенсиите. Редно ли е едни хора да получават 5 лева, а други 70 лева? Защо си получи така? Нали инфлацията е една за всички пенсионери? Аз мисля, че всеки, който се е пенсионирал, е получил своята пенсия според това, което е работил. Дали е 200, за друг 700 лева. Но щом има инфлация, тя трябва да бъде по-равно за всички пенсионери, а не ли да напълнят кошниците в магазина, макар че аз не съм видял пенсионер с пълна кошница в магазина, а други с 5 лева да не могат да си купят и една бучка сиренци. Господин Бареков, много моля, попитайте господата народни представители, дали всички пенсионери имат по един стомах и една уста и всички искат да се хранят. Това пише госпожата. Аз мисля, че това е една от основните теми, които извадиха хората на улиците. Нека да ви представя и репортерите, които са с вас. Това са хората, които ще ви дават думата без цензура в национален ефир. Добър вечер, казвам на Диана Радева. Познавате я чудесно в Пловдив. Добър вечер и от нас. Тук има много хора, те нямат търпение да задават своите въпроси. Само ще ви прочета един от символите на хората, които протестираха и които доведоха до това да сме тук, именно да се борят тези хора на сцената за вашия глас. Метла народна, пролетно прочистване на корумпирани политици и крадливи ЕРП-та. Мисля, че това е подходящо начало на нашия ефир тук. Всеки от хората, който иска да пита и да говори в национален ефир, ще получи думата. Добър вечер на Петрина Василева. Пеши, какво е настроението около теб? Добър вечер и от нас. Настроението е доста добро. Има много хора. Всички са пълни с въпроси, които ще зададат на господата и дамите на нашата сцена. Аз съм тук, за да им дам думата. Чудесно. Нека да ви представя нашите събеседници. Основните партии, които ще се борят за вашите гласове, са тук с нас. Партия ГЕРБ е представена от кандидат-депутата Стефан Денев. Има представител и на БСП, само че за сега господин Петър Чобанов не се е появил. Аз предполагам, че той ще дойде, закъснява. Представител на Движението за права и свободи, водача на листата Петя Раева. Така. Ето го и представителя на гражданската квота на БСП Петър Чобанов. Георги Димитров е водач на листата от Ред, законност и справедливост. Здравейте! Радвам се, че един мой стар приятел е на сцената и това е Соломон Паси от НДСВ. Често казано се пошегувахме с него преди старта, че той в случая може да види като автентичен представител и на синьото и да отговаря и за политиката на СДС и на останалите през годините. Да. ВМРО, представителя дали е тук, няма го до сега, очакваме, или той може би, ето го ще говори при Диана. Движение за граждански контрол Цонка Балабанова, това е момичето, което е в края. Той е представител на тези протестиращи, които успяха да вземат участие на изборите с политическа формация, и Горда България, адвокат Веска Волева. Здравейте! Сега, нека да маркираме настроението на хората в Пловдив, като дадем думата първо на гражданите.
Не ми се иска да пропускаме, обаче знам, че има голям скандал, знам, че сега в момента политиците говорят страшно много за подслушването и това е базисен проблем на българската демокрация, но ви умолявам да не забравяме и най-важната тема, темата за доходите на хората. За мен състоянието на българските граждани като доходи е под всякаква критика и под всякакъв минимум, затова аз предлагам това да бъде една от основните теми. Диана. Така, давам думата на един от протестиращите. Слушаме ви. Искам да зададем един така основен въпрос. Какво мислят господата народни представители? Какво ще направят те за децентрализацията в властта? Това ми е въпрос. Така, една дама, която каза категорично, че не е свързана с нито една политическа сила. Вашия въпрос. Моят въпрос косвено е свързан с доходите. Аз съм тук, защото голяма част от нашите доходи се изземват под формата на такси. И ако аз мога да се откажа от някоя услуга, примерно се откажа да си боядисам косата, никой не ме задължава. Но всеки ме задължава да си плащам такса смет, и то не е възоснова на това колко броя членове имам в семейството, а възоснова на данъчните оценки. Тук се изредиха толкова много общински съвети. Миналия съвет общински ГЕРБ бяха срещу високите такси, които дойдоха... Имате ли въпрос? Имам въпрос. Първо, господин Соломон Паси да каже в коя друга държава таксите смет са обвързани с данъчните оценки. И вторият ми въпрос е, съгласни ли са политическите партии да започнем един дебат във връзка с този въпрос? Аз се опитвам от миналата година... Добре, чудесно, госпожо, само да добавя, проблема е изключително национален. Има закон, който закон дава правото само или задължението да си плащаме само на данъчна оценка, така че тези хора наистина трябва да променят закона. За жалост, проблема в Общинския съвет е по-малък, там само се вдига процента на тази такса. Но закона казва да бъде на данъчна оценка. Лош закон, госпожо. Закона е лош, съгласен съм с вас. Добре, дай думата на... въпрос. Четох вашия плакат. Аз имам въпрос към ГЕРБ специално. Ще оттеглят ли политическата си поддръжка към кмета Иван Мамин Тотю? Добре. И още един въпрос. Още един въпрос. Искам да задам специално към управляващите въпрос. Като имаме предвид, че изнасят 100 милиарда евро от България, всяка година се изнасят 100 милиарда, това народа не го знае. Защо 3 години и половина не направиха нищо да променят статуквото в тази държава, а господина Борисов много добре го знаем, че е мафиот. Добре. Това е обществено известно. Така. Диана, благодаря ти, спираме до тук. След малко продължаваме с още въпроси. Хората около пеше, за да коментират и политиците това, което сега, се подава. Ники, тук зад мене са привържениците на ГЕРБ. Попитаха, ще оттеглите ли подкрепата си за кмета? Не! Сега, бързо... Ама не е тяхна работа, те ще решат на изборите. Тук въпросът беше към ГЕРБ. Вие на изборите решават. Питайте, госпожо, вие сте. Искам да попитам, кой продаде панаира? Къде е българския панаир? На Пловдив панаира. И представител на протестиращите вие? Аз искам да питам, защо държавни документи се разнасят от частна фирма? Не може ли български пощи да си разнасят държавната кореспонденция? Тук имаше, вие искате да зададете въпрос? Аз ще за микрофона. Искам да попитам, ГЕРБ доказаха, че имат воля да управляват и направиха доста за този град. Как другите управляващи смятат да го докажат? Вижте каква реакция има на хората отзад. И какво очаквате от тия, да ни казвам какви са? Вие сте от ГЕРБ, нали така? Аз съм от ГЕРБ. И държа да попитам, Пловдив се доказа като град на културата, като град на земеделието и като град на икономиката в момента. Има възход. Пловдив се променя се, госпожо. Пловдив се променя. Пловдив се променя. Така, Пеши, благодаря ти, коментарите след малко. Давайте, господа и дами, изберете си по един въпрос, който хората зададаха, доста са разнообразни темите. Започвам първо от господин Делев от ГЕРБ, имаше въпроси за господин Тотев. Да, господин Бареков, аз ще бъда категоричен. Ние подкрепата към господин Тотев няма да оттеглим. Той се справя много добре. За времето, през което е кмет, в Пловдив бяха налети над 10 милиона лева.
Аз мисля, че за всички е видно асфалтирането, за всички е видно това, което се прави за детски градини, ясли. Залата ни на Колодрума е един символ на Пловдив, която ще бъде довършена тази година, която е може би най-голямата в Южна България. Ще има възможност за над 20 спорта да се провеждат европейски и световни състезания. И не на последно място, понеже знам, че темата вълнува всички в Пловдив и наши съграждани, след завършването на залата на Колодрума ще започнем с стадион Пловдив. Добре, така. Имам обаче аз един въпрос към ГЕРБ. Момент. И въпросът ми е следния, да маркираме, все пак това са национални избори. Продължава ли ГЕРБ да стои зад господин Цветанов, въпреки скандала с подслушването? Предполагам, че това ще бъде тема, която ще вдигнат и вашите опоненти днес. Вие знаете какво декларира господин Цветанов. Към момента по доклада на прокуратурата няма данни той да е разпоредил нещо нередно, така че нашата подкрепа е категорична. Така, БСП и ДПС. Може да опонирате директно, ако искате, дори на ГЕРБ. Започваме с ДПС. Започваме, защото закъсняхте, господин Чобанов. Ще ви дам думата после. Да, благодаря ви, господин Бареков. Аз изключително много се радвам на тези въпроси, които зададаха всъщност. Те са от недрата на народните души тия въпроси. Да, с тях няма и за това ще ви подчертая, че аз бях единствения народен представител, който се противопостави на вдигането на таксите и данъците в град Пловдив и се противопоставих на този заем, който са изтегли 30 милионен заем, тъй като на нас не ни е ясно за какво ще бъде употребен този заем. И това ще загроби всъщност пловдивчани, всички нас и нашите деца с тези пари и тяхното изплащане. Нещо имате ли да кажете по това, което ГЕРБ казва? Да, имам да кажа много неща, по което казаха ГЕРБ, и нашето голямо притеснение е, че както господин Тотев стана кмет с фалшификации на изборите, и това е категорично неверно, моля ви. И това са пълни глупости. Видях цяла България в филма, който господин Тотев сам си беше направил. И това ни притеснява, че сега ГЕРБ отново по същия начин ще спечелят изборите. Така, благодаря ви. Давам думата на господин Чобанов. Да, благодаря. Тук се поставиха много важни въпроси. Въпросът за подслушването няма как да го подминем. Там отговорността е ясна и тя е на министъра, който отговаря за тази служба, и той трябва да бъде оттеглен от кампанията, за да гарантираме честни избори. Тук поставяха въпроса за децентрализацията. Децентрализацията е много важна и тя е в опозиция на всичко, което се случи в централизацията и абсолютната еднолична власт в управлението, което наблюдавахме, и налагането на националния модел на местно ниво. Тоест Бойко Борисов решаваше всичко на национално ниво, кмета Тотев, слушайки Бойко Борисов, решаваше еднолично на местно ниво. Благодаря ви. Давам думата сега на хората около Диана, защото там доста се развълнуваха. Така, ВМРО искаха да вземат думата много бързо. Може би по същата тема. Да, това, което искам да ви кажем ние от ВМРО е следното. Вие тук няма да намерите отговори на тези въпроси, които ви ги дават. Няма да ви ги дадат. 23 години не могат да ви дадат тези въпроси. Тези отговори наистина не могат да ви дадат 23 години отговори. Така, ние от ВМРО искам да кажа само защо сме тук долу. И да не могат, ще трябва, господине, защо сме ние тук долу? За наше кощунство да седим с тези хора, които да им слушаме купешките приказки, и ние същи толкова години. А само на този площад преди един месец имаше 50 000 човека. И вие ще влезете в парламента и ще дигнете цената на тока отново от 1 юли. Добре. Това са глупости. Благодаря ви. Има и още хора, които искат да говорят. Чакайте. Моля ви, ще ви дам. Не, искам да ви го кажа. Това трябва да го чуят всички. Вижте какво, хора. Ние от ВМРО ви казваме: имаш глас, имаш власт. Добре. Да не го удряме на агитация. Добър ден на всички. Искам да отправя нещо много важно към гражданите. Като гражданин на Пловдив, до кога Пловдив ще бъде най-малката териториална единица в България? Кога най-накрая тези престъпни общини Марица, Родопи и Куклен, които нямат никакво правно основание да съществуват самостоятелно и са бивши районни кметства на Пловдив, най-накрая ще отървеме от техния гнет? Кога най-накрая ще има подходящ бюджет за Пловдив? София е 1,5 милиона човека и имат 1,5 милиарда бюджет. Ние сме над 400 000 жители и няма и 180 милиона бюджет. И третото, което е: кога ще пиеме вода
от Балкана, а не тая помия, която в момента ни се сервира. Така. Верно, има заложени проблеми от предишните управления, но това са важни неща за Пловдив и за да се развие като един уважавам мнението на Велизар, защото той винаги успява да изкаже това, което пловдивчани говорят по главната улица. Сега, бързичко и към господин Паси и най-вече към дамите, няма да ви пропусна и вас. Много неща трябва да се коментират. Господин Паси, вие сте така спец по подслушванията, казвам го в кавички. Аз съм съгражданин Обереков. Аз съм по-скоро спец по това как да бъда подслушван, а не как това аз да подслушвам. Както и аз, така и вие сме били подслушани през годините, така че имаме опит. От другата страна. Всички ние тук сме в една лодка по отношение на подслушванията. Няма хора извън борда. Първо искам да отговоря на госпожата с таксата за сметта. Това е един въпрос, който майка ми зададе, която е на видима възраст колкото вас и която е в момента тук сред вас. Това е въпрос, който е не само изключително основателен, но има и много ясен отговор. Просто вземете най-добрата практика, което ние предлагаме. Второ, преди да отговоря на следващия въпрос... Има един въпрос към вас, който ви задават навсякъде и това е защо НДСВ продаде R5-та на чужденците. Този въпрос аз ще му го задам. Спокойно, няма да го... Ще се върна на този въпрос. Второ, много се радвам на тая форма на демокрация, която е установена тук в моя роден град Пловдив. Това ни връща към антична Гърция, където решенията са се взимали на площада точно по този начин, затова ми е изключително драго. Това е активната част на Пловдив. Няколко хиляди човека са на площада. По въпроса на младия господин, защо еди коя си фирма пренася държавни документи, изключително основателен въпрос. Истината е, че много отдавна трябваше да престанем да пренасяме папки между министерствата и това нещо да се върши от електронно правителство. Това е нещо, което трябваше да бъде направено. Кажете сега за НДП-тата, чувства ли НДСВ вина, че ги продаде на чужденците и хората излязоха на улиците, защото не успяха да си платят високите сметки? Въпрос, приватизацията е повсеместен процес. Маргарет Тачер в момента още я оплюват за това, че приватизира всичко в Великобритания, но Великобритания е това, което е днес именно заради Маргарет Тачер. Но всяка приватизация може да се направи и добре, и зле. Съжалявам, че... Тази беше ли лоша приватизация? Тя не беше подходящата приватизация, но това, което можеше да се направи през последните 4 години е да се диверсифицира пазара на ток. Между другото, вие сте първият политик от НДСВ действащ, който си признава, че това е била лоша сделка за държавата и за гражданите. Тази сделка можеше да бъде поправена много пъти през последните 8 години. Повсеместно подминава тази тема. Така. Давам думата сега на това момиче, което всъщност представлява, да речем, протестиращите в тази ситуация. Движение за граждански контрол, Цонка Балабанова. Здравейте. Чухте какво говорят хората? Да, знам много добре какво говорят хората, защото съм на площада от първия ден на протеста срещу монополите. Какво се промени 10 февруари. Значи, първо искам да кажа, че... Не съм аз. Значи, първо искам да кажа, че ние не представляваме всички протестиращи. Истината е, че след като взехме решение да участваме с партия за влизане в властта, голяма част от протестиращите се разграничиха от това наше решение. Искам да бъде ясно на хората, нали, как стоят нещата, но все пак една част от нас решиха, че влизането в системата на нови и качествени хора, колкото повече са те, това е гаранция за някаква промяна. Моето мнение е, че по-добре да ви има в изборите, отколкото да останете отвън и да гледате. Това искам да е ясно, че ние не представляваме всички протестиращи. Искам да отговоря по въпроса какво ние ще направим. Нали така имаш такъв въпрос? Какво ще допринесем, какво ние ще направим? Първото, което искам да кажа е, че ние не сме тук за да обещаваме. Значи, 23 години слушахме обещания от политиците. Слушахме обещания, предизборни речи, предизборни платформи и след това всичко потъваше в нищото. От тук нататък ние ще работим заедно с гражданите. От тук нататък ще се изгражда хоризонтална структура на управление. Не знам дали хората ме слушат в момента на площада. Ами не знам, ако не ви слушат, проблема е във вас. Аз като говоря, мене ме слушат хората, няма проблем с тях. Добре, значи... Кажете им нещо конкретно, ще ви чуят.
Конкретното нещо е това, че ние няма да обещаваме нищо. От тук нататък ние ще слушаме какво искат гражданите. Знаем всички конкретни проблеми в държавата. Имаме експертни групи, които работят по тези проблеми. От тук нататък трябва да има взаимодействие между хората на площадите и нас самите. Искам само да кажа нещо, защото аз ще напусна тази сцена и да обясня защо. Значи, аз съм на площада от първия ден с тези хора. Вие пожелахте да се качите, аз ви качих, сега може да напуснете. Не, моето място е там долу, защото никога вече няма да има горе и долу. Така. Няма да има горе и долу, няма да има вътре и вън. Аз пък ще кажа нещо друго. Аз ще кажа нещо друго. Да. Аз винаги, където хода по градовете, стоя тук горе с политиците. Винаги съм долу при хората и тези хора ме обичат. Значи, моите въпроси могат... Стоя тук горе, нали? Аз стоя при хората, с които съм от 2 седмици. Както и да е. Добре. Аплодисменти за дамата, тя слиза от сцената. Заслужава ги. Сега. Отново давам думата на хората около Диана. Диана. Има, между другото, много колеги около тебе в града, журналисти. Искам също те да говорят. Здравейте, аз съжалявам, че Цонка напусна сцената, защото исках да попитам и нея нещо. Искам първо да не забравяме, че на сцената има и непарламентарно представени до тук партии и аз искам да попитам тях, как смятате да промените статуквото? Конкретен въпрос. Как бихте освободили хората от монопола на банките и от техния постоянен грабеж? Искам да ми кажете как ще оправдаете банковия произвол при наличието на директива 93-115 или беше на Европейския съюз. Другото, което искам да попитам, е този, който ще дойде на власт, ще направи ли 10 годишна ревизия на белодробната болница в Пловдив, за да видим как тя фалира? Веднага спирам и искам да кажа нещо. Пловдивчани изключително много страдат за белодробна болница. Дядо ми се е лекувал на времето, половин България се лекуваше в тази болница. Твърди се, че тя е станала жертва на нагла кражба от страна на местната власт. Искам да коментират. Да, че ако може аз да взема думата. Между другото, съмненията са изцяло към ГЕРБ. Окей. Аз искам да отговоря на нашата съгражданка. Наистина белодробна болница е фалирала от 10 години. Още от времето на господин Чумаков. Момент. Първите натрупвания за 2005 година. И ако искате да знаете, за да се направи нещо добро за гражданите и за да могат да се лекуват, за това създадохме по-добри условия с преместването и в Умбала. Сега, там има всички условия за лекуване. Ама то не е същото, там е парк. Там е парк, там е природа, там е съвсем друго, там е огромен обект. Но тези кредитори, тези банки, които са отпуснали тези кредити, и не сега, не при това управление, а по времето на господин Атанасов и на господин Чумаков, сега се искат пари. В крайна сметка, по-добре да направим нещо добро за боледуващи, отколкото да вземат цялата болест. Така, искате да опонират хората за теб. Може ли да дадете думата на до сега непредставените партии? Вас ви видяхме 24 години. Добре, права сте. Чакай малко. Диана. Здравейте. Продължава. Значи ще отговоря. Това е пряка демокрация, приятелю. Отговорът на въпроса на Райна е как ще освободим хората от... Чакайте малко. Имаше въпрос от младата дама към непарламентарно представените партии. Тук имаме няколко такива. Значи искам да отговоря конкретно на въпроса на Райна. Как ще освободим хората от монополите? Всичко зависи от промяната на съзнанието на хората. Значи как ще освободим хората от монополите беше първия въпрос. Това, което искам да кажа като послание към всички хора, които ни слушат и от телевизионния екран. Спрете да се информирате от телевизията, излезте на площадите, започнете да търсите независима информация, започнете да се събуждате хора. Диана, моля се, дръпни микрофона, защото ако не беше телевизията, хората нямаше да разберат и нямаше да участват в голяма част от протестите. Сега, давам думата, протестиращите питат. Вземи микрофона. Моля ви. Който беше зададен в началото един въпрос, много важен. Как разбират тези хора думата децентрализация? Добре. Искам да ви помоля. Диана, чакай малко. Съчетавам двата въпроса. Питам ГОРД, питам и РЗС. Вие сте парламентарно представена в интерес на истината. Питам ГОРД, в случая тя е единствената такава. Децентрализация
Винаги децентрализация. Белодробна болница. Винаги децентрализация. Но аз искам преди това да отговоря на всички останали въпроси, защото всички останали въпроси имат един единствен отговор. Това е досегашното управление. Изключително лошо управление. Изключително лошо. Нашите политици винаги казваха yes, поради което по никакъв начин не защитиха българите. Не защитиха българския производител, не защитиха българските фирми, не защитиха малкия и средния бизнес. Поради това, че не може да се изкарва нищо и продукция, ние нямаме средства за нищо. И се биеме за малките средства, които ни бяха оставени като благодеяние. Тъй като монополите изкрадоха всичко с благоволението на политиците. Най-голямата кражба направиха банките чуждестранните, които изнесоха българския национален капитал извън България. Спираме до тук, уважаеми приятели. Кратка пауза да успокоим малко страстите, след което ще продължим с вашите въпроси и с отговорите. Напомням, въпреки претенциите на много хора, че в TV7 се разговаря без цензура и това е медия абсолютно независима, в която гражданите имат думата. Пауза. Отново предаваме на живо в центъра на град Пловдив и наистина от това, което чувам от моите съграждани, за пореден път казвам, гордея се, че съм пловдивчанин и че в нашия град има хора с такова силно самосъзнание на граждани. Искам да обобща до момента няколко много важни въпроса, които останаха без отговор. Единият въпрос беше въпроса на младите хора, за децентрализацията и за гражданския контрол. Струваме се, че това е всъщност най-важният въпрос. Появи се и госпожа Тотина, това е пенсионерката с писмото, ще дадем думата, която отново връща въпроса за ниските пенсии и ниските доходи. Имаме сигнали сред гражданите отново за измами на ЕРП-тата с електромери. Искам да кажа, че освен репортерите на TV7, с мен има и юристи, които веднага могат да ви помогнат дали вашия сигнал може да се върне обратно към институцията, която ви е отказала подкрепа, или ние, репортерите на TV7, ще се вземем с него. Имаше и въпрос на ГЕРБ към представителя на БСП, обещах да го повторя, и това е за продажбата на панаира. Преди всичко обаче даваме думата на хората. Пеши, моля. Много са нетърпеливи всички тук, пловдивчани, питайте бързо, моля ви. Аз искам да попитам политиците или бъдещи депутати, тези, които не влезат в парламента, а минат границата от 1%. Откъде ще взимат пари? Като няма пари за пенсии, няма пари за училища, няма пари за образование, откъде ще вземат пари? Питайте вие. Живея в северната част на града, в един квартал от 100 къщи и 400 човека. 50 години няма изградена канализация. Кой е този квартал? Гаганица. Има изготвен проект преди 2 години. Вкаране в голямата община за финансиране 2 милиона. Питам всички тук и тези, които ще влезат в парламента, управляващите. Имате ли воля да го направите това нещо и кога ще стане? Вие, господине. Извинявай, господине, това, което ние ще направим, ще направим репортаж за вашия квартал, за да видят хората как се живее без канализация в 21 век. Аз искам да попитам господин кмета, военно-инвалид съм, как мога да плащам с 140 лева пенсия военно-инвалид гаража, който ми е 15 лева. Как може да... Господине, веднага, момент, Пеши. Веднага искам да вкараме темата и тези хора тук, защото те имат основна заслуга през годините, когато са управлявали. Защо и не е ли срамно, господа политици, вие да упражнявате геноцид срещу българските пенсионери? Защото пенсия от 140 лева, това е геноцид. Да, не само е срамно, ами виждаме и циничното отношение, което беше казано тук в Пловдив към българските пенсионери, как са изяли фискалния резерв. Категорично няма да съгласим с това и за това категорично сме предвидили в програмата да вдигнем пенсиите на хората, да прилагаме последователно швейцарското правило, да отложим малко реформата, която не е реформа, а също е допълнително натоварване, като спрем покачването на възрастта за пенсиониране и вземем мерки хората, на които им остават 2 години до пенсия, да им бъде осигурено възможно да се пенсионират. Така, вие сте икономист. Аз само ще добавя нещо.
България е единствената страна в Европа, и това не е смешно, което ви казвам, която признава, че да си беден означава да имаш по 230 лева на месец. Да. И същевременно остава пенсионерите с 140 лева. И аз питам, какъв е този човек, който взима 140 лева? Той не е беден. Той е скот ли е? Мизерник ли е? Какъв е той? Разбирам, че доходите са ниски. Правилни са хората с тяхните оплаквания. Но доходите и пенсиите са ниски не от сега, не от миналата година, а от последните 15-20 години. Ние имаме визия за бъдещето за професионално увеличение. Увеличение всяка година с възможностите на инфлацията, съобразявайки с инфлацията и с вдигане на доходите. Така че този проблем смятам, че ще го решаваме. Така, дай думата сега на госпожа Тотина Диана. Ето е госпожата. Това е госпожата, която написа писмото, с което открихме. Господа, вие чухте моето изявление в писмото. Искам да ви запитам. От тук нататък как ще бъдат увеличавани пенсиите? На едни с по 5 лева, на други с по 70 лева. Искам да запитам. И искам друго да ви питам. Вие като сте застанали там, сте се наредили като кукли, всичките, защо не вземете да работите само за народа, без да взимате заплати? Защото всички имате своя бизнес. Всички получавате други пари. Откажете се от парите. Защо сте хванали кокъл и го държите? Нека да дойдат други по-млади хора да дойдат да работят. Госпожо Тотина, благодаря ви. Веднага искам да коментирате. Това не е ли цинизъм, госпожо Раева? Не е ли цинизъм? Наистина един пенсионер с 130 лева да му дигнеш пенсията с 5 лева и да кажеш после това е, не може. Да, цинизъм е, господин Бареков, и този цинизъм е в продължение вече на 3 години. Защото в края на предишния мандат пенсиите наистина бяха увеличени. А тези 8 милиарда, които бяха в фискалния резерв, не могат да бъдат изядени точно тези хора, които в момента са обречени наистина на най-големия глад на мизерия. Така, искам да ги включа в диалога. Господин Бареков, аз съм да взема отношение по... За децентрализацията и гражданския контрол. Това нали беше и вашата? Децентрализацията, едно от в нашата платформа е залегнало избираеми за длъжности, депутати и кметови да се отзовават, ако не си вършат работа както трябва. Как ще стане това? Народа да ги отзовава? Промяна на закона. Промяна на закона, нова конституция. Тоест, ако се съберат подписка с ЕГН-тата на хора... Защо не са доволни от хората, които са ги карали в парламента или кметството, вън. Сега, аз искам да направя един експеримент. Какво искам да кажа на госпожата? Само секунда. Отново връщам темата за пенсиите. Искам да направя, извинявам, че го наричам експеримент, с живи хора експеримент не може да се направи. Но аз питам тези хора от ГЕРБ, които са тук с нас. Искам тях да питам. БСП е ясно какво ще кажат и останалите. Те какво отношение имат и какво мислят за политиката на Симеон Дянков? Какво мислите за политиката, която водеше Симеон Дянков? Не се притеснявайте, госпожо, няма го вече. Не се притеснява, от който се притеснява. Значи, който е грешен, го махна Бойко. Кой друг си позволи да махне някой? Кой друг от предишните? Някой си позволи. Къде в света е имало управление на Рустак, германец и на турчен? Дай думата на господин. Господин Бареков, благодарение на управлението на тройната коалиция построихме Цанков камък. Милиони средства. Средства, които можеха да идат за пенсии. Те отидаха за един гьол. Водното колело в Кърджали. За какво ни е то? То е много хубаво за града. И след като дойде ГЕРБ, какво да прави? Да харчи това, което няма ли? Как да го направи? Да каже госпожа Раева. Къде отидаха пенсиите? Къде отидаха парите? Хонорарите големите. Така, добре. Може ли да изберем депутат и да ни се явява в парламента цял мандат? Може. Между другото, господин имаше въпроси, отговорете и към БСП. Въпросът беше за Памира, да, и за пенсии. Ще отговоря. Това са европейски проекти, господин Бареков. Тези средства идват във връзка с направен проект. Те не идват за пенсии, нито се използват от нашите бюджети. И в смисъл, ако го нямаме ние този проект и не го реализираме, Европа няма да ги отпусне тези средства. Ще ви задам въпрос още по-просто на ГЕРБ, на ДПС и на БСП, защото така вие сте големите партии. Има ли вариант да се дигнат най-ниските пенсии с 100 лева поне? И да станат официално бедни пенсионерите в България? Възможно е да се дигнат най-ниските пенсии, но с колко, в зависимост от възможностите на бюджет. Не може да се избира произволна цифра 100 лева. Така, господин Чобанов, с 100 лева на човек. Нашата идея е да се направи преизчисление на старите пенсии и към края на мандата да се върви към това пенсията наистина да отговаря на някаква граница на бедност.
Имаше въпрос към вас, господина, който той очакваше вие да отговорите. С оговорката, че аз не съм политик, аз съм също представител на гражданския сектор на едно НГО и съм в гражданската листа. Това, което знам за Панаира, е, че той беше изваден от забранителния списък за приватизацията от последния парламент и то в края на мандата му. Ние категорично се противопоставихме на това. Освен това, Панаира продължава да функционира като Панаир. Той е пример за публично-частно партньорство и не е превърнат нито в мол, нито в жилищен комплекс, а продължава там да се организират събития, които трябва да се организират на един Панаир. Панаира като символ на Пловдив и всички пловдивчани знаят, беше подарен от господин Овчаров на господин Гергов и от една общинска собственост, една държавна собственост, в момента е частен. Това е сега ще бъде правителство 4 години, нищо не направи по темата. Госпожа Раева, 100 лева, бе, 100 лева на пенсионер, разбира може се, господин Бареков, дайте да махнем средствата от подслушване и да ги дадем на пенсионерите. Това беше добър отговор, интересен са. Господин Паси, вие сте опитен политик. С 100 лева могат да се дигнат пенсиите на най-бедната част от българското население. Сега ще дадем думата на ДПС, разбира се. Да, кажете го, Симпас. Да се дигнат пенсиите с 100 лева може, ако се намери газ в Черно море. Да, така. Това е възможно. Нека да бъдем реалисти. Аз обаче искам да се възползвам от правото си, искам да се възползвам от правото си на въпрос, господин Береков, и искам да се обърна към тази прекрасна, млада, смесена, всякаква прекрасна агитка от ГЕРБ. Обичате ли господин Бойко Борисов? Да. Добре. Да или у, кое от двете? Аз не мога да се уверя. Сега, ГЕРБ казва, обичате ли Бойко Борисов? Обичате ли Бойко Борисов? Хайде, който обича Бойко Борисов да каже да! Който не обича Бойко Борисов да каже същото. Разбрах, че не обичате Симеон Дянков. А зададахте ли въпрос на господин Борисов, защо той не назначи Симеон Дянков за управител на ИПОН? Защо Симеон Дянков не е назначен за управител на ИПОН? Аз питам този въпрос. Така, че аз това, което мога да направя в този шоуменски стил, господин Паси спечели боксовия матч. Днеска ни го ръка. Така сега, моля ви се, сериозно. Дайте думата на хората там около Диана. Здравейте, ДПС Пловдив, Жана Папазова. Искам да обърна фокуса към етническите квартали. Както всички знаем, Пловдив е кандидат за европейска столица на културата. Значи в Пловдив е най-големият етнически квартал с над 60 000 жители. Принудени са хората да живеят в мизерни условия. Имам въпрос към управляващата партия. Инфраструктура навсякъде се гради. Защо толкова години в Столюпиново нищо не се направи? Защо има такава голяма безработица и никакви социални помощи, услуги в етническия квартал? И моя колега. Така, други? Скъпи съграждани, години наред се трупат проблеми. Тези проблеми ще бъдат решавани с консенсус между всички политически партии. Аз предлагам, моята политическа партия предлага всички инфраструктурни проекти да бъдат на втори план, да минат социалните, хората, които са бедни, пенсионери, всички сираци да бъдат с допълнителни финансови средства. Нямаше въпрос. Искам да попитам... Този господин е от БСП. Искам да попитам в какво се изразяваше социалната политика на ГЕРБ. В това да стоят автомагистрали, в това да се увеличават таксите за студенти по университети или в това студентите, когато завършат университет, да нямат къде да започнат работа. И също така тези, които стоят на тези маси, искам да задам още един въпрос. Как смята всеки един от тях, че ще се развие икономиката на град Пловдив, която в момента просто я няма и не съществува? Благодаря. Поредният много хубав въпрос. Сега нека всички млади хора там да говорят. Всички ще вземете дума. Само за момент. Позволете ми да дам думата на Любослава, която е на година и 2 месеца. Тя се взе сама вече, тя се разплака. Абсолютно, тя не издържа. Така, слушаме.
Значи искам да попитам господата дали всичките от тук сте били все някога управлявали тая държава и смятам, че вие не разбирате какво означава национална сигурност, щом ние даваме на чужди фирми парите си. Не можем ли някак си вътрешно да управляваме държавата си? Може ли? Вие да не би да смятате, че ние имаме нужда от някакви инвеститори? Не смятате ли, че България е самодостатъчна? Задавам ви този въпрос. Само към господина да добавя и ще направя една реклама, не на друга, на Диляна Гайтанджиева. В момента подготвяме разследване, от което ще стане ясно, че са продавали българския ток и с него са дотирали тока на гръцките пенсионери. С нашия ток гръцките пенсионери безплатно са ползвали електричество цяла зима. И тока е там в момента в Гърция. Докато това разследване излезе, аз да цитирам тук една сметка, която ми даде господин, който е ето тук. Той е получил известие, че му е сменен електромера, тъй като той не е функционирал правилно, бил е механично увреден заради външна намеса, след което е бил глобен, така получил е сметка 333 лева и 44 стотинки за 20 дни. Там ли е господина? Тук съм. Те нето са ме питали дали ще... Или да са ме извикали да присъствам на смената, нито нищо. Просто сменят го и след 3 месеца ми пращат писмо. Платихте ли тази сметка? Съм я платил. Пратих жалба и нямам отговор. Днеска е 33-я, 4-я ден, нямам отговор на жалбата. Това е монополиста, нали виждате? Това са монополисти. Да са майнат те монополисти. Ето стига толкова. Иначе ще плащам по 30-40 Ето го човек си призна вината тук за монополистите. Сега ми слагат такава сметка. Искам да се обърна към всички. Значи, отделе не успях да кажа. Кога ще спре изтичането на млади хора, кадърни към Европа? Кога ще се върне средната и дребната класа и ще се погледне за нея, защото тя е основен за едно общество. Основните, които изхранват обществото, това са дребната и средната класа. Големите и силните, те могат и сами да се оправят. Ама всяка малка фирмичка ще даде работа на някой друг човек и младите ще спрат да заминават чужбина. Това е най-големия проблем. Виждам, че време ще останем една пенсионерска държава и... Много хора искат да се изкажат. Така, добър ден. Благодаря първо, господин Бареков. Сега искам два въпроса да задам значи единият е към всички, които са горе, другия е към господина от ГЕРБ. Ще започна първо с него. Преди около, може би, месец и половина-два най-много, бяхме в една телевизия тук местна, ако той си спомня. Тогава стана въпрос точно за вдигането на местните данъци. Той така съвсем смешно мога да с насмешка заяви, че не било голямо увеличението, било само 30-40 лева, лично на него били 30 лева, не били много парите. А за колко хора това са страшно много пари? Да, това са горе-долу, ето за този господин до мен, например, това са може би за една седмица му са за храна. И другото, което искам да питам всички, видяхме пак как ГЕРБ прави избори, има в интернет много, аз също съм правил такива материали, как се уреждат там разни работи с къде законно, къде повече незаконно. Така, искам да попитам, те каква гаранция дават всички тия, които са кандидати, говорим от старите политически муцуни, каква гаранция дават те, че това няма да се случи отново? Че няма да има наредби, няма да има тормоз на хората, улицата няма да е намесена. Каква гаранция те ще дадат? Дай думата на възрастния човек, моля. На мен, да. Господин Бареков. Да, господине, слушаме. Тихо, моля ви се, моля. Господин Бареков, тези пари, които бяха дадени за пенсионерите, да се раздадат отдолу нагоре. И тогава пенсията минималната ще стигне 250 или 300 лева. Което е нормалното, господин. Което е нормално, господине, да. Те раздадаха парите на номенклатурните кадри на комунистите, които взимат под 800 лева пенсия. За тях дадаха парите. А ние останахме гладни. Така, с това, което ни каза този възрастен човек, правим кратка пауза и се връщаме отново в центъра на Пловдив, където дебата с участието на гражданите без цензура продължава с пълна пара, както виждате и чувате. Предаваме директно от Пловдив. България избира, България говори без цензура в национален ефир.
Давам думата сега на хората около Петрина Василева, след това е около Диана Радева, без цензура. Пеши. Много настоятелни господа, слушаме ви вашия въпрос. Здравейте, аз искам да задам въпрос към горе стоящите. До кога ние ще търпим тези хора, олигарсите, които ни докараха до това положение, до прочето такова? И ще ви кажа, трябва да ги изгоним до един пасик, после сме и горе. Те продадаха държавата, а ние им пляскаме тук. Ние трябва да ги бием, да им търсим, да им вземем парите. И да направим богата държава, защото ние сме богата. Никой не обръща внимание тук от всички хора поставики за земеделието. Земеделието трябва да бъде силно подадено, защото ние ще умеем борбата, когато нямаме земеделие. Така, господин добавил, че и без насилие може да се извърши революция в една държава и младите хора го доказаха и са на път да го докажат и още един път, ако трябва. За фискалния резерв много интересно искаше един господин да каже. Ами вижте сега, понеже аз съм пенсионер, искам да попитам бати Бойко, къде да му върна фискалния резерв, дет съм го изял и гуша съм направил. Това искам да питам. Друго не. Вие? Къде е кмета? Къде е кмета тук на трибуната да го видим? Във всички... Къде е кмета? Няма го, не дойде. Да каже как е станал кмет. Няма го, господине, защото сега той не е и канен, но сутринта беше поканен и кмета не дойде. Това е положението. Добър ден. Канехме го и вечерта. Казва, не иска да... Имаме два въпроса към Бързичко, моля ви. Управляващите, към гостите. Кандидатите за управляващи. Така, какво е отношението към електроразпределителните дружества? Защото нито една партия, освен Атака, ни каза, че им вземе лиценза. И ако смятат да не им вземат лиценза, въобще да нямат очи да се кандидатират. Дайте да ги чуем, господин, ето въпросът ви е хубав. И още един въпрос, само за секунда. Тук говорят за края на техния, още един мандат, че до края на техния мандат ще дигнат заплатите и пенсиите с 100 лева. Ма това е смешно. Ние младите хора трябва ли да чакаме още 4 години да дигнете заплатите с 100 лева? Моят отговор е не. Ако не могат да ги дигнат, ще ги дигне на куково лято. Ако не могат да ги дигнат тук до една година, както обещава партия Атака, въобще нямат място. Така, добре, господине Пеши, нека да чуем отговора на въпроса. Аз също споделям мнението на младия човек, че който и да спечели изборите, ако рязко не дигне най-ниските доходи на хората, просто ще си отиде. То е ясно като бял ден. И аз също ще съдействам това да се случи по-бързо. Така, кажете сега, моля ви, за репетата. Почвам с РЗС, извинявам се, че не ви дадах думата. Ще действате ли там кардинално, както трябва, да се реже до дъно? Значи, всички граждани, които са тук, основният ми проблем е доходите. Било на пенсионери, било на работещите. Нека всеки не може да си плаща сметките, не може да се изхранва. Откъде в това всичко? Защото хазната е празна. От лошото управление на държавата. Хазната е празна. Къде? И то не от сега. 500 лева пенсия, няма къде да вземем. Ако обещах 1000 заплата, няма къде да вземем. Цялата грешка до момента тук е, че всички работещи предприятия на държавата бяха подарени. Ма те се разграбили вече, няма кой да работи вече. И няма откъде да влизат пари в хазната. Значи, аз съм живял в чужбина 6 години, в една много малка държава, която нито икономиката е по-голяма от нашата, нито природните богатства са по-големи, нито населението е по-голямо. Но при тях нещата е много просто. Всички печеливши предприятия и бизнеси са в ръцете на държавата. Ако някой ви лъжи, че ще отвори отново държавните предприятия, не му вярвайте, защото те са разрушени, няма и кой да работи с тях, защото и цяла индустрия, цял поминък беше унищожен в България. Ами, държавните предприятия са ЕРП-тата. Така, те са ЕРП-тата. Ще се взима ли лиценза? Господин Бареков, всъщност един от големите виновници, това е Български енергиен холдинг. Нека да ви обясна, на 100 лева, които AVN в Пловдив плащат сметка, всички, които сме тук, включително и аз, на 100 лева... Майка ми плати обаче 385 на 100. Не, да вземем 385 и майка ми е тук, може да го 6 лева отиват в AVN. 6. Останалите 94 лева отиват в Български енергиен холдинг, който е 100% държавен. И там има назначени хора, поредните калинки, които ги виждахме в продължение на 3 години. И там е големия... Така, добре. Аз искам да акцентирам и да опонирам на колежката, защото във връзка с Българския енергиен холдинг всички наши съграждани трябва да знаят,
че той е задължен към Западна банка с 1 милиард лева заради Цанков камък и българският холдинг е задължен към Белене за 1,5 милиарда. Това е политиката на тройната коалиция. Ще отнемете ли лиценза на ЕРП-тата? ЕРП-тата ще бъде извършена проверка. Има ли нарушение, ще им се отнеме лиценза. Господин Чобанов, ще отнема ли лиценза на ЕРП-тата? Издъно. Политическия монопол в България роди икономически монопол и ние имаме много сериозни проблеми с това и за това основна част от нашата програма е точно регулация на монополите, проверка, ако трябва, ще бъдат отнемани лицензи, но ще се борим и с изкуствените монополи, които ГЕРБ създаде. Господин Паси, дадахте ЕРП-тата, ще отнемете ли лиценза сега? ГЕРБ ги създаде, продължава. Да, само че по време на тройната Паси. Сега ще ви задам обратния въпрос. Питах ви първо, обичате ли Бойко Борисов? Казахте ми да. Сега ще ви попитам. Това го чух, Митя. Бойко Борисов обича вас? Дали Бойко Борисов обича вас? Бойко Борисов обича ли вас? Кажи. Обича ли господин Борисов вас? Ако господин Борисов обича вас, защо той не е тук? Аз задавам въпрос. Той не е канен, господин Паси, той не е канен. Господин Паси не е канен. Лидерите на листи на двете основни партии ги няма тук. Така. Защо не са поканени? Дайте нещо ново. Чакайте малко. Дайте нещо ново. Соломон Паси е прав. Бойко Борисов води ли сте в Пловдив? Той е поканен, но не е пожелал да дойде и изпратил господин Стефан Денев. Така, тоест, ние трябва да кажем, че хората да си правят листи, които повече уважават горда България. предаването ще отнема ли други. Проблеми са забъркани и трябва да се решат от политиците. Само, че те не трябва да се решат от досега управляващите. А от кой? Аз моля всички досега управляващи да бъдат така добри и да се изметат от политическото пространство на България. Трябва да дойдат нови хора, които да направят антимонополно законодателство. Разберете, че монополите са ви ограбили вас. Не ви ограбили. Сега, Пеши, до тебе младите хора имат един плакат, който е "Ние сме опълчението". Вие искахте нещо на Соломон Паси да кажете. Един риторичен въпрос към господин Соломон Паси. Тъй като господин Бойко Борисов, нашия бивш премиер, подаде оставка, нали така? След това тук те господа, които представляват тези партии, които отхвърлиха мандата и го върнаха и не изпълниха исканията на народа, какво правят тук сега, искам да ги питам? Какво правите тук сега и какво се опитвате да обещаете отново? Това искам да разбера аз, като гражданин. Така. Той каза, че въпросът е риторичен, защото няма как да върнем стария парламент, то умря вече. Само още един-два бързи въпроса. Аз ще държа микрофон, не се притеснявайте. Ще свърша тази работа за вас. Благодаря ви, госпожо. Към господин Соломон Паси. Аз се казвам Виктор Захов, господин Паси. Въпросът ми е следния. Вие продадахте ли телекомуникационните връзки на Външно министерство на външни фирми? И ако да, защо? Това е, което имам да питам вас. Така, господин Паси да отговори и отиваме при Диана Радева и хората около нея. Вашия въпрос е много интересен. Отговорът е все едно вие да сте продали вашите телекомуникационни връзки на Nokia, като сте си купили апарат Nokia. Толкова колкото ако вашия апарат е Nokia, значи сте продали връзките си на Nokia. Така, Диана Радева, Диана. Първо са госпожите обещах за болница. и на госпожата до тебе с червената коса. От огромна болница Атанасова. Искам да кажа, че тези дългови, които се афишират в момента, те не са от последните години, от 2002 година. И се трупат непрекъснато дългове поради... Въпросът ми е, защо искат да ликвидират Белодромна болница? Те ликвидираха 20 болници предишното правителство и сега може би има икономически интереси, защото има много декари земя и освен това много хубав сграден форт, който скоро е ремонтиран, а се вложиха средства за друго отделение, което ако бяха сложени в болница, може би щяха да е спасено. Госпожо, аз мога да направя едно предположение. Според мен целта е да унищожат Белодробна болница и да няма място да изникне поредния мол в Пловдив. Това е. Нова частна клиника. Може ли подходящ инвеститор? Тихо малко, един да говори. Така, казвам се Николова и съм пловдивчанка, коренячка. Всички, които са на сцената, ни представят театър 23 години. Моите два въпроса са следните.
Съжалявам, че трябва да се обърна към господин Соломон Паси, но имам чувство, че ни подценявате. Този спектакъл ни е необходим. Така. Първия ми въпрос. Коя политическа партия ще отговори на исканията на протестиращите от февруари месец? Втория ми въпрос. Коя политическа партия ще сезира прокуратурата за градоболна болница, за Бунарджика, за Марково тепе и за Панаира? Още въпроси? Така, други въпроси, други мнения, след което ще дадем думата да коментираме, но това за Белодробна болница е голям проблем. Не съм от гражданско сдружение, представлявам Национал-демократична партия. Казайте бързо. Да, първо искам да изкажа протест за това, за хората, които са наредени на трибуната, ги представяте някои от тях като парламентарно представени. Не съм казал. Казвам, че те носят отговорност за управлението на България на 90%. Добре, в такъв случай аз като представител на една партия си позволявам да отговоря на зададени въпроси също. Какво би правила моята партия, когато влезе в парламента? Да, и защото такива като моята партия биха могли да решат въпросите и отговорите. Как? Така. Когато с министър Тукото то е ясно и когато се обедини тази енергия, която е тук по площадите, наистина да работим за решаване на нашите проблеми. Яна, дай думата на младите хора. Господата, които искат да се кандидатират за депутати. Коя политическа сила ще се ангажира да криминализира неизплащането на работни заплати? Значи аз съм бивш служител на градски транспорт Пловдив. Контактната мрежа взе да пада по главите на хората и да убива пловдивски граждани. Вие колко заплати не сте взели? От 2011 година, януари месец, 40% от възнаграждението не се изплаща. 60% се изплаща на 3 пъти. Коя е тази фирма? Тя общинска ли е тази? Градски транспорт Пловдив. Градски транспорт АД. Много добре го знаят хора. Сега проблема е, че в България наистина не се изплащат заплати с години и това нещо не е криминализирано. Неизплащането на заплати в Гърция протестират, че им се отнемат някакви привилегии. А тук не неизплатени заплати. Ние имаме да вземем... Добре, как е възможно, питам се аз, втория по големина град, в който живеят 400 000 човека, да има губещ градски транспорт. Хората летат ли как? Пътаклиев, общински съветник от БСП, и той го съсипа. И сега фалира. И сега трябва наново да се мисли за изграждане на градски транспорт. Това е първо. Второ, на госпожата, което каза. Относно градоболна, има ли някакъв икономически интерес? И искам да го знаят колегите. Единствените 20 декара, които са купени в двора на Белодробна болница, това е от господин Гергов. Нека да бъдем точни. Нямаме темата, предлагам. Значи темата е много по-сериозна. Тук кой е купил, кой е продал, може да спорим много, но темата е какво ще правят тия 91 човека, които остават без работа и как цяла Южна България ще остане без Как няма да ще бъдат преместени в Бунгала? Така че никой няма да остане без работа. Не. Не бива да се смесват. Това е парк, това си е място, където тия хора трябва да бъдат лекувани. Господине, пулмология. Диана. Дай на думата около тебе, и там хората също много искат да се изправят. Има един въпрос за младежката безработица. Така, става въпрос за един проблем, който е на младежите в град Пловдив. Тъй като съм един от представител на младежите в град Пловдив, аз уча европейска администрация, студент съм. Работих последните няколко дена на предишния кмет, дойде новия кмет и ме уволни и назначи хора отляво. Така, значи, слагам си лицето. Да. Значи слагам си лицето и името. Документите са в нас. Как съм назначен и как съм уволнен. Нека това нещо да се провери. Нека да кажа само, че 23%... Навсякъде ВиК дружества, общини, мастодонти, сега ще ви дадем думата, се използват като партийна хранилка. Това е истината. И то не само една партия носи вина за това. Диана, дай думата на още хора. Ще се върнем и при вас сега. Връщаме. Аз искам да задам конструктивни въпроси на тия хора, където си мислят, че знаят нещо, ама хал хабер си нямат от управление на държавата. Кога ще свалят лихвите
в банките, за да не може хората да си загубят. Първото нещо. Кога и как ще свалят лихвите? Второто нещо, което е. Оказва се, че има 6 пъти по-голяма администрация от холандската. Кога ще съкратите половината администрация? И третия ми прост въпрос е, кога ще махнете административния терор? Така. Административният терор, защото е ад да си изкараш документ за каквото и да е. Така, Диана. Дай думата. Ще кажа само 5 думи. Искам да ви кажа, 100 милиарда крадете от България. Не се правете на луи, че няма пари, бе. Ще ви търсим на всички отговор, ще вкарам всички в затвора и ще вас сваляме докато не надойдат истински хора. Добре, Диана, сега, иди при хората от ДПС, ще искат да се изкажат, пеши. Ето е Петрина, давам ви. Добър ден. Значи, искам да взема думата по отношение на градския транспорт. По-бързо, момент на такива. Значи аз имам приятели и близки в София и във Варна. Във Варна градския транспорт за една линия месечно струва 2 лева. На пенсионери над 68 годишна възраст. В София за целия градски транспорт струва 8 лева. При положение, че работещите плащат 26 лева. А в Пловдив? В Пловдив плащаме 17 или 16 лева. Аз вече от 3-4 години не вземам карта, защото моята пенсия не мога да сравняват с пенсия. Колко ви е пенсията, господин? Пенсията ми е 300 лева. И трябва да платите от пенсията 1/10 за транспорт. Не мога моята пенсия не може да бъде сравнена с другите. И аз затова предлагам. Сега, направил съм си един труд. Пенсионерите в Пловдив заедно с учащи се и с студенти и ученици са 188 хиляди. Ако хипотетично всеки един от тези пенсионери му се даде възможност да вземе карта за една линия 2 лева месечно, говоря, както е във Варна, или 4 лева, или 6 лева, в България, е много добро. Проблема е, че няма... В Пловдив ще влезат 7-10 милиона, 15. Добре. Благодаря ви. Проблема е, че това е общински проблем. Това е проблем да го чуе Тотев, ама Тотев го няма тук. 80% от тези хора не сме ги виждали по градският транспорт е общински, а в Пловдив е частен. Затова става. Така е, Пеши. Хората от ГЕРБ искаха думата. Дай думата, моля. Младата симпатична госпожица чака много отдавна. Питайте, вие сте. Да, аз имам въпрос към господин Бареков. От началото слушам и ми прави впечатление, че вие през цялото време изказвате мнение, което според мен като журналист вие не трябва да показвате ваше мнение, вие трябва да сте обективен. Да, госпожо, благодаря ви. Сега ще ви кажа аз нещо. Журналистите в България ще имат мнение по въпроса. Дали ви харесва, дали не ви харесва, ще има мнение по въпроса. Аз съм журналист и ще имам мнение по въпроса. Аз също съм журналистка и знам, че журналистката в България, това е ваша интерпретация. Аз ще бъда различния журналист и ще имам мнение. Така, дай думата на останалите. Аз съм Николай Бареков от 20 години. Дай думата на останалите. Макар че вече съм на 40. Господине, моля ви се, няма нужда да се биете. Няма нужда да се биете. И обещавам, че каквото и да ми струва, колкото и да ги дразна, ще имам мнение по въпроса. Това е положението. Сега, Диана, дай думата. Специално на вас ще ви дадем думата, господине. Момент, аз искам да кажа, че тук се случва нещо. Моля ви се, искате. 80% от тези хора къде бяха по протестите? Така е. Обаче, моля ви се, стойте тук на вашето място, защото Пеши идва при тях. Вие идвате тук, взимате думата и накрая става така, че ще изолираме хора. Добре, моля ви се. Така, сега дай думата на хората тук. Първо Диана с ДПС, моля ви се. Господин Бареков, уважаеми пловдивчани, искам да задам един много коректен въпрос. Една препоръка към господин Бареков. Нека господин Бареков да даде въпрос на кандидат на народните представители, които са зад банките, кои са кореняк пловдивчани. Защото те са кандидати от Пловдив и тъй като ние трябва да изберем хора, които са пловдивчани, които познават проблемите на града, които са запознати с тематиката, не може да ви изберем и парламентаристи. Искате ли веднага да питаме? Добре, почваме. Откъде сте? Каршакале, откъде сте? Аз съм от Ямбол, но моята функция тук е друга, тъй като съм от Пловдив Каршака. От Пловдив Каршака. Там на Йосиф Шитър съм роден. От София.
Аз да ви отговоря на вас. Аз съм израснал и там Шекера. До Агисана. Много от тия хора, които казват са пловдивчани, те са само родени тук, но не живеят в Пловдив от много години. Господин Борисов, може и да умрем тук един ден. Ще изкажа едно мнение, моля ви. Позволете ми да изкажа едно мнение, мога ли? Дамата ще ми позволи ли? Не би трябвало, но... Да. Аз ще изкажа едно мнение като пловдивчанин. Вижте, хора, аз обичам много този град. И съм роден тук, и съм израснал тук. Обаче на 20 години трябваше да го напусна, защото трябваше да си изкарвам прехраната. И сега на 40 години съм в София. И хората, които... Аз не искам да ги съдите, защото не може да искаш един човек да стои в Пловдив и да се развива, ако няма условия да го направи. Не бива да ги съдим заради това. Просто не бива да ги съдим. Дайте думата на младата. Искам да ви кажа, че вие работите в София, защото няма телевизия в Пловдив. Осъзнавате ли го? Да. Няма телевизия, освен в София, почти в никой друг град. Осъзнавам го. За това ще имигранти в собствената си родина, ако го разбирате. Така, разбирам го, аз съм такъв. Още въпрос и всъщност госпожата вече от гражданското движение днес. Аз съм координатор на гражданско движение днес и искам само това, което ще помоля господин Бареков. Няма да се обръщам към никой от политически представените сили там. Защото каквото и да ни обещават и бившите управляващи, и сега кандидатите, всички апелират, че ще се борят с монополите, ще се борят с банките, но нищо не се случва. И за това ви моля, господин Бареков, вие да съдействате с вашата разследваща журналистика и да се обединим усилието по борбата за монополи. Аз искам да ви кажа, тук с мен е юриста Десислава Балабанова, не знам дали ето е тук, тя е прекрасна млада дама. Всеки един сигнал, който вие ни давате, минава през тези хора, което можем да го направим като битка с институциите, ние го правим, което не можем, правим репортаж от него. Вярвайте на Диана Радева, защото тя също е един много достоен човек и журналист. И съжалявам, обаче и Диана Радева има мнение от време на време и това е много лошо. Аз искам да запитам представителите на политическите сили, присъстващи тук, които са участвали в управлението на държавата всичките 23 години до сега. Вие не се ли заситихте на смърт? Не се ли заситихте на достатъчно самоубиващи си хора всеки ден? Разигравате един спектакъл с едни избори, една въртележка, която президентът завъртя, за да не бъдат послушани исканията на протестиращите граждани, които протести заляха цялата страна. Затова сега ви питам всичките един по един. Господин Бареков, задайте ви въпрос от мое име. Коя от вас политическите партии ще постави в предизборната си програма и да го е поставила исканията на протестиращите? Защото истината е, че живота в страната блокира и без промяна на системата няма да има вървение напред и стъпка напред. Всички политически партии имат заслуга за това монополите да действат разпасано на наш гръб и да нямат никакъв контрол. По въпросите към политическа партия ГЕРБ, вие при изборната кампания, какви виждания имате за промяна на избирателния закон, за да могат гражданите да бъдат пряко избирани във властта? И какъв механизъм предвиждате за отзваване на депутати? Вие от БСП, какви промени предвиждате в избирателния закон, за да могат гражданите пряко да бъдат избирани? И за да могат депутати да бъдат отзвавани? Вие от ДПС, същия въпрос. Вие от РНС, Така, нека един коментар първо на... Моля ви се, подгответе, искам да отговорите на тези въпроси. Моят въпрос е към представителката на Горда България, Волева, доколкото разбрах. Госпожо Волева, вие включихте във вашите листи на вашата партия, коалиция, представители на протестите от цялата страна. Във вашата платформа прочетах, че се включва на едно от първите места търсене на възмездие за всички престъпления и целият този геноцид, на който нашия народ е подложен през последните години. Ще удържите ли на думата си при евентуално влизане в изпълнителната? Спираме до този въпрос на гражданина и те ще отговорят сега точно на тези въпроси на финала. След кратка пауза. Моля ви, давам ви думата. Уважаеми се граждани, връщаме се за финалните минути на България избира. Без цензура. Господа и дами, към вас имаше един въпрос, изключително смислен. Много предложения имаха, те бяха обединени в точки. Младите протестиращи на България,
Кажете ми едно тяхно искане, което вие ще устоявате, ако влезете в парламента. Започвам с ГЕРБ. Исканията на гражданите са справедливи, те са широкоспектри. ЕРП-та, пенсии, заплати, граждански контрол, гражданския контрол, правилни са и в нашата програма са заложени в много голяма степен. Ние ще работим и за гражданите, има ги вътре. Затова на 12 май с бюлетина номер 15 смятам, че ще ни подкрепят. Господин Чобанов, едно искане, което ще залегне във вашата програма. Те са много гражданско участие в регулаторите, както искаха форум Отворен парламент, в който ще се обсъждат съвместно с тях направленията. Има ли хора в държавния регулатор? Абсолютно, да, ще има хора с гражданско участие в държавния регулатор, форум Отворен парламент, ще обсъдим приоритетите на парламента с тях. Да не остане само обещания. Антимонополно законодателство и много други. Най-важното за мен това е да се увеличат доходите на хората, както на пенсионерите, така на учащите, така и на всички хора. А увеличаването на доходите може да стане с инвестиции. Това са чуждестранни и български инвестиции. Ама трябва да стане много бързо, чрез използване на европейските проекти. РЗС. Увеличаването на доходи на хората може да стане само с борба с корупцията, осъдени министри, връщане на пари, които са в чужбина и тогава ще има пари за пенсии. Господин Паси, едно искане на гражданите, което вие ще се готов да изпълните. Едно. Ами да попитам гражданите, коя е най-скапаната магистрала в Европа. Най-скапаната магистрала в Европа, това е магистралата София-Пловдив. Аз искам Пловдив да представя да бъде задния двор на София. Добре. Антимонополно законодателство. Против банките, ЕРП-тата и всички, които не изпиват душата. Антимонополно законодателство. Добре, едно нещо. Диана Радева, давам думата на... Дай думата на Движение гражданска инициатива, защото... Искам да отговоря на въпроса на господин Бареков, как ще защитаваме интересите на протестиращите. Първо, протестиращите не очакват никой от тях горе да защитава техните интереси. Абсолютно никой от тях горе. Въпросът ми към господата и госпожите горе. Как смятате да промените системата, част от която сте вие самите? Закони за вас, закони за вашите фирми, как ще промените? Вие нямате място там. Говорите за конфликт интерес. Имам един бърз въпрос. На нашето Народно събрание пише Съединението прави силата. Защо нашите любими политици в кавички толкова умело използвате древното римско правило разделяй и владей? Защото нашия народ нямате интерес да е... Моят въпрос не е към господата горе, а е към протестиращите. Ще пропилеем ли нашия шанс за една промяна, която ще ни направи нормални, цивилизовани хората? Ще се оставим ли да ни победят, да ни разединят? Кой е виновен за това всичко и кой ще отговаря? Само ни казва, че това и тоша. Искам също да попитам всички управляващи, без госпожата с черно, без Соломон Паси и без господина с костюма, който от тази страна. И каквито му там не езуите къде седат. Защо продадахте вие торговолната за жълти стотинки? На кого му трябваше? Дали му трябваше на господин Иван Тотев? Или на чий джоб работите вие още? Така, господине, още малко мнение. Диана, премисли се след това при хората на камерата ще вземе своето. И до кога българските политици ще спрат да правят политика върху етносите и колко по-българи са, например, от мене и дето продължават да крадат цяла България. И колко по-българи са. Дето са воили, например, Христо Ботев, Васил Левски са милели, дали се кръвта на този народ, а те да крадат целия български народ. Браво, и да продължават. Така. Значи, искам да задам един въпрос към ГЕРБ. Това мото, което го имате сега, имаме воля. Воля за какво? Да нахапат властта или да подобрят състоянието на народа? Така си, Диана, благодаря ти от твоята камера при Пеши последни мнения при тебе. Айде камерата на Диана при Пеши, ако обичаш. Извините. Да, благодаря ви. Имам един въпрос към Соломон Паси. Здравейте, господин Паси. Вервайте ми, това беше. Ники, една много интересна... Ако не ви вервах, нямаше да се Имам два въпроса. Първият ми въпрос е към господин Паси. Господин Паси, в едно свое интервю преди няколко години, вие казвате, че българският народ
не е дорасъл за това да бъде питан чрез референдум. Смятате ли, че сега вече сме дорасли? Това е първият ми въпрос. Мисля, че доста сте се объркали. Сега припомням на всички, че сега в момента сме в процес на Великденски пост. Очакваме Великден. Като бъдещ богослов искам да ви питам какво е отношението на всички ви към Българската православна църква и по-специално дали ще подкрепите искане за въвеждане на вероучение в училищата. Благодаря ви, господине. С това завършваме. Съжалявам много за Пловдив, че времето и тук не стигна. Много искам да отделим последните секунди от нашето предаване на страхотните ансамбъл Тракия, професор Дженева. Те ще ни изиграят едно тракийско хоро за финала на България избира без цензура. Утре сме в Смолян, а след малко в новините на TV7, директно от CNN Атланта, Емили Шмидт ще ви разкаже всичко за зловещия атентат в Бостън миналата нощ. Приятна вечер, уважаеми зрители!